Това е поезд така. Да, назад. Погледам. Това е за хиляди мотора. Не, това е петър. Едно и 8. Не, двулитрови. Двулитрови. К20? Или Б20? F20. К20. Да. Това е най-брутални. Това е техното IVTEC, Да. нали? Не VTEC, IVTEC. Той отваря, когато преценява смисъл в ниските, отваря Да. не чака само селеноиди. Ама, нещо правим такъв имам. Не е видео главата. Ого. Как става там? В смисъл не е много plug and play. Не, да. Не знам, аз събирам части в момента. Също трябва да захраниш два соленоида, трябва да захраниш електрониката също трябва да е хубава, за да може да им командва. Има си базикни, изкарват се две масни магистрали допълнително. Значи те прекъсвам за електрониката, момчето с варниския 200SX, той е програмистче момчето, в момента направи за NOV електроника да управлява селеноиди. Дай да си разменим някакви координати. В момента, щом тича го пусне това... Аз знам каква електроника ще взема. Ти вече си решил? Да, не ще вземем такава, където да я и по принцип, нали, трябва да се съобразиме и с повече канали да има. Да, трябва да има повече канали на свободно. Ще взема там на линка